Е, след тази красива и одухотворена картина от Велико Търново, сега към едно от емблематичните места в България – Рилския манастир. Как светата обител и гостите и посрещат днешния празничен ден. Антон Чавдаров с атмосфера от манастира сега. Тони. Воистина воскрес и добър ден от Рилския манастир, мястото, което традиционно привлича хиляди вярващи на днешния Велик ден, и днес е така. Хиляди се присъединиха към тези, които с нощи пък посрещнаха Възкресение Христово тук в Рилската света обител, разбира се, за да си пожелаят здраве, мир и благоденствие. Сред българите тук има и много чужденци, освен българите има и много чужденци, които дойдоха за да видят магията на Рилския манастир. Вижте още. О, винаги, когато сме в Рилския манастир, е прекрасно. И да забравим. Днес си имаме християнче и плюс това ми е внучка. И затова дойдохме тук да я снимаме. И да я кръстим. И така. Всека година идваме на Велик ден. Е така да влезем вътре, да запалим по една свещичка. И за здраве да пожелаем. Носи едно яйце на Света Богородица. Много е хубаво. Зарежда с добра енергия. Позитивно. От София сме, родени сме в Дупница и имаме традиция всеки Велик ден да идваме тук преди обяд. Се връщаме. По принцип аз и сестра ми сме кръстени тук, като бебета още. Децата ми също вече. Ми едно спокойствие, тишина. От това по-хубаво.